Здравейте, за първи път снимам, ние сте играем Clash of Clans. Значи за звука искаш ще намаля. Да, брат ми е от и вика. Да, брат ми е от. Здравейте пак. Започнах преди няколко дни, апгрейднах си това. За мен е най-добре да си правите гоблини, защото те свини обират само първо бараките, а после бараките и после други неща. Ще атакна един път, съм правил с това, има да пусна гоблините. Значи мразя варварите, са изключително слаби за мен. Да. Бърз ми е да кажа лут. Извинете, ще викам, ама другия път ще да. Как ми е лут, наистина, лут ми. Казва се Рос, не е лут. Както казах, за първи път снимам. Вижте малко, ще се бием. Нормално е. Другия път няма да има. Ма да го има. Удари го. Сега да спре. Не. Умря. И видях другия. Пишете в чат дали да го набие или да го набие. Лут. Не е добре с главата. Не си е добре, но по търгане на голямо кух. Той също е препада тук. И така. Ще спра към хова левел 5. Исках само да покажа. Правя си. Влезте в нашия клан бъга. Само бъга. И така. И чао.